Приказки с Джиджи представя Лисицата и гарванът. Гарванът грабнал парче сиренце и кацнал на едно дърво. Една лисица го видяла и решила да го подмами и да му го открадне. Доближила се до дървото и казала с престорен глас: Добър ден, гарване! Много добре изглеждате днес! Ах, никога не съм виждала такива хубави и загладени пера като вашите! Ако всички животни в гората не говореха, че имате ужасен глас, щях смело да заявя, че сте най-красивата от всички птици на света. Ала, аз съм убедена, че гласът ви е точно толкова красив, колкото вас. Само ако можех да го чуя. А гарванът, тъй като бил горделива птица, много искал да се докаже и гракнал с пълно гърло пред лисицата. Ала в момента, в който отворил уста, сиренцето паднало точно в устата на лисицата. Ах, гарване, ако имаше и разум, нямаше да ти липсва нищо, за да станеш цар на всички птици. Казала му лисицата и отнесла сиренцето. Разбрахте ли каква е поуката? Ако някой ви ласкае, помислете два пъти преди да му повярвате. Здравейте, приятели! Познахте ли ме? Пак съм аз, вашата приятелка, приказната фея. Всяка седмица ще ви разказвам по една история тук в нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А в профилите ни в социалните мрежи сме ви подготвили невероятни изненади. Ако нямате търпение да чуете още сега всички приказки, които знам, изтеглете мобилното ми приложение. То ще бъде перфектен спътник за дългите ви пътувания, когато дойде време за хапване и за сладък сън. Мили приятели, очаквам с нетърпение да ми пишете и да ми кажете коя приказка искате да ви разкажа следващия път. А сега ви казвам чао и до нови срещи!